Добро утро на 20 юни. Днес нашата телевизионна разходка продължава. Ще ви покажем една малка част от празниците, които отрази Седянка. Фестивала Кирка Пей танцува се провежда от 1971 година. Със съвсем кратко прекъсване назад в годините за 2-3 години, всяка година се провежда тук на това място. Нашата вяра, фолклора и езика е това, което ни е запазило като нация, като народност. Виждате колко е пъстро тук, колко усмихнати хора има. Здравейте, жители и гости на Кирково! Чудесно е, че днес сте загърбили всички малки и големи грижи и сте тук на площада, за да погледате, да послушате и да аплодирате над 200 изпълнители от 15 читалища. От община Велики Преслав тук са Осмар, Троица, Хан Крум, Кочово и Велики Преслав. Гости от община Разград са селата Чудомир и Трабач и Манастирци. От община Търговище има изпълнители от селата Кралево и Надарево и община Върбица с представители на Маломир и Менгишево. И разбира се, тук са самодейците от квартал Кирково. Чудодейните искри на любовта към песните, танците, стиховете ще направят днешния ден още по-цветен и топъл. Уважаеми жители на този хубав квартал Кирково, уважаеми гости от цялата община, гости от съседната община Търговище, Върбица, уважаеми организатори, Народно читалище. Много се радвам, че в последните години все повече и повече места на територията на община Велики Преслав правят събори, в които традициите се предават от поколение на поколение. Още по-съм радостен, че нашия квартал Кирково се очертава като едно от местата, където се събират много талантливи хора тук на площада, показват своето творчество, показват нашите обичаи, нашите традиции и по този начин ни карат да се чувстваме достойни граждани на нашата Република България. Радвам се, че и тази година и така както се разбрахме, поръчали сме хубаво време. Днес, до късно вечер, тук, на този площад, отново всички ще се веселим, ще играем. Някои ще си спомнят за младостта, други ще завиждат, че не могат да играят като хубавите танцори, а всички ние ще се радваме, защото сме живи, и защото продължаваме едно хубаво дело. Море гледаше, край море мома седеше,
обиталище определено е обединител на всичките различни етноси на територията на тази община, затова защото и това е всъщност и идеята на този фестивал, да покажем, че без оглед на религия, без оглед на цвят, хората по земята могат да съжителстват заедно еднакво добре, стига тук да има сърце.
11 май. Преди повече от 2 столетия тук се е провело първото гражданско честване на светите братя Кирил и Методи. И не случайно шуменци избират 11 май за свой празник. Той е свързан с почета към делото на славянските първоучители, с традициите на нашия град и с отношението на шуменската общественост към образованието и духовността. Смисълът на този ден е да се обърнем назад към историята и да не забравяме миналото. Да отдадем своята почет и уважение към нашите предци, които превърнаха Шумен в люлка на българското духовенство и възраждане. Да се преклоним пред поколението честни и трудолюбиви хора, които изградиха нашият прекрасен град. Да продължим тяхното дело, да бъдем достойни техни наследници и строители на днешния ден. Да оставим по-добро наследство на поколенията след нас. Да предадем на децата си гордостта от миналото. Да ги научим да обичат своя роден дом, училището и приятелите. Да обичат Шумен. Любовта към града е отговорност. Отговорност, която ни прави единни. И тогава всички заедно, независимо от възраст, професия и общественото си положение, можем да бъдем полезни на своя град. Благодаря на всички, които подкрепят нашите усилия за промяна и със своята последователност, енергия и упоритост работят за възстановяването и възхода на Шумен. Желая ви здраве, сила, вяра, за да успеем. Честит празник, скъпи съграждани! Днес отново гостуваме в Народно читалище Боян Пенев, защото фолклорна група Тракия празнува своята 40 годишнина и защото ще имаме възможност да се докоснем до уникалността на българския фолклор. Снощи отидохме Умира мале
Тази седмица има много имена, защото читалищата имат много лица. Включително поемат и ангажимента да бъдат съвременни центрове, да задоволяват потребностите на местната общност и да организират празничната система на селището, в което функционират културните домове. Така и прави Народно читалище Боян Пенев в града ни, реализира редица инициативи, посветени на празника на квартала. Предаване започна в една знакова за читалищата година, защото през 2016 се навършиха 160 години общонародно читалищно дело. През 1856 отварят врати първите читалища в Лом, Свищов и Шумен, но те запалват с искрицата на духовността стотици след себе си, които пребъдват през вековете. През месец април в Народно читалище Добри Войников се отбеляза тържествено годишнината. През месец октомври се състоя теоретична конференция на тема Първите възрожденски читалища, а на 24 ноември се проведе заключителен концерт под надслов На ползу роду, в който се включиха читалищни колективи от цялата област, еднакво влюбени в читалищната кауза. Добре вече, уважаеми гости! Добре дошли на сцената на едно от първите читалища в България. Добре дошли на концерта под надслов На ползу роду. 160 години общонародно читалищно дело в България. Това са и 160 години от създаването на уникалните по рода си. Храмове на духовността, българските читалища. Това са 160 години, в които непрестанно читалищата са носители на знания, изпълнявали са просветна дейност, били са организатори и инициатори на театрални представления, концерти, изложби, създавали са фолклорни ансамбли, клубове по интереси, музикални школи, съхранили са традиционни занаяти и до днес постоянно развиват и много допълнителни дейности, свързани с съхраняването и развитието на традициите, културата и историята на България.
Уважаеми госпожи и господа, добре дошли на заключителния концерт по случай 160 години общонародно читалищно дело в България. Бре, Петрунко, мори, мала и мо, бре, Петрунко, мала и мо, ме се йоди, ме мори, йоби, до, се йоди, ме йоби, до, ме нигде йоро мори не найдо, нигде йоро не найдо, ме ваше село мори дор трио, ваше село дор трио, ра първо йоро мори, Петрунки, първо Йоздолиде лудо младо, не се фана мори на среда, не се фана на средата, най се фана мори на тане, най се фана на танецо, на танецо мори до Петрун, на танецо до Петрун, каз перчико си мори киткаро, сперчико си киткаро, ни с нозе си мори чеклика, с нозе си чеклика. Вокална група Шанс е от Оро, от нашата Стряха. Те са изминали 10 годишен творчески път, поменяйки своя дом, своята репетиционна зала, своята постоянна сцена, но днес сме щастливи, че ние правим този празник за вас. Честит празник! Thank you.
целувка нежно свята. И губней душата, и в моите мечти любой грех сети. Когато стане дума за читалища и за 160 години читалищно дело, винаги съм си мислял, че никой никъде не е изследвал защо и какво кара тия хора преди 160 години, преди да има и държава, да създават нещо, което го няма никъде. И да ви кажа честно, до сега не съм чул смислен отговор. Може би подобен отговор дават нашите емигранти, които в момента са в чужбина. Защото Моля? Когато говорим за първите преди 160 години, става дума за богати хора, богати търговци, които са можели да пътуват навсякъде, които са имали собственост, децата им са учили където пожелаят, говорили са на български, ходили са в църкви, където се е служило на български, да се чуди човек какво са искали тия хора и защо им е трябвало това. Обаче се оказва, че когато се чувстваш българин, когато говориш на този език и децата ти също, няма как едновременно да говориш на този език, да се молиш на български и да се чувстваш поданик на Негово Величество Султана. Затова и днес имигрантите ни в чужбина много бързо се събират и вече имаме един наш съграждани, които в Лос-Анджелес направиха първото българско читалище. Място, където да общуваш. Място, където да споделяш и да говориш народния си език. Тоест, някакъв вид социален център. И мисля, че това е нещото, което е карало тия хора да жертват от себе си, защото в кондиките на Свещовското читалище е записано при създаването му кой какви средства е дарил. Там не пише, че някой е дарил или е дал, а пише жертвал. Той е пожертвал. И когато жертваш и късаш от себе си, т.е. не даваш излишните там 1000 лева, дето са ти останали, за да ти се чуе името някъде, а наистина жертваш, тогава нещата остават вечни и непреходни. И все още го има и няма начин да го няма и след нас. Даже преди време говорихме за това, че султана, като го споменаха, ако е бил достатъчно умен, нямало да се бори срещу тия харамии в Балкана с пушките, а срещу тия с буквите. И то не тия, дето ги пишат буквите, ами дето ги събират в библиотеки. Защото там се крие пламъчето, дето още не топли. Та така, все още 160 години това пламъче не топли. Вие сте хората, които го поддържате да гори и го раздавате навсякъде, за което безкрайно ви благодаря и за което се радвам, че сме заедно. И съм убеден, че и за бъдеще това ще продължи по същия успешен начин. Благодаря ви и ви желая успешна работа. Утре предаването ни ще е осеяно от детска глъч, затова ви очаквам точно в 9. Хубав и спокоен ден! Останете с предаванията на телевизия Шумен.